Здравейте, които гледат това клип, че аз съм такъв филм. Днес играем много яка игра да дроп и той отиде по-напред от мен. Ти седна ли с хомитофона на моята къща? От първия път пак! Там гората ми е много трудна, човек, иначе всичко друго ми е лесно. Нямам тази команда. Трени. I believe I can fly. Гледал ли си на ония такова ютубър, дет само играе. Играе само. I believe I can fly. Ти с първи, кача. Нека, ти стой там горе, ако умър случайно. I believe I can fly. Умря ли ти? Не. Не искам да скоча отново. I believe I can fly. I believe that touch. Дай ти се. Цели се в средата! Успя ли? И аз качам. Бавно ми зареждат чековете! Трона ме, чек! Ужасно. Не, чек, много бавно ми зареждат ченковете. Като виждате... Мен не знам нещо, бавно ми зареждат ченковете и не мога да видя и това умря. Ако играеш с Texture Pack, махни си го. Сетни спална. Аз съм първи. Не, много бавно ми зарежда чанковете. Сад. Тук е колата. Джек, как да се оправя чанковете да ми зареждат по-бавно? Чанковете ми са на 8. Ще ги направя на 2 чанка. Телепортирам се. Вече по-бързо ми зарежда така мисля. Ей, в едно БГ, стига се прави. Майн 10 просто скача и не знае какво прави и веднага го оцелва. Сега пак в едно БГ. Аз съм първи. Съм за проба. Такива. Не, защо умрях? Стан. One, two, three, four. Контра. Ти си. Адвенчър. Ай, какъв си такъв? Не. Ти умря ли? Так му скачам. Добре, пробвай се да го видиш. Так му скачам и умирам. Хора, майн 10 скача и не знае да какво прави. И го мина. Аз умирам като... Най-големията пак. Къде се спална? Тук няма вече. Куртайн. Чакай, аз съм първи. I believe black and white. Чакай, аз нищо не видях. Чанковете ми са малко и ще бързо ми зарежда. Ще играя с 8 чанка. Умря ли? Почваме от начало. Не, няма почваме от начало. Аз имам колко. Имаш гол.
Изчакай само. Изчакай само. Добре, приеми обаче. Читам на Джанковете не ми се харесва. Чакай, бавно ми се Чанковете не ми се харесва. Да приеми. Хора, това беше много следващо. Вие видяхте колко бавно ми заредиха чинковете. Ти ли го минаваш? Не видях. Дай скачай. Я знам къде я спирам. Това го знам. Телепортирай се, знам как да го мина. Видях къде. Няма да успея. Знам и аз. Аз имам баг. Защо? Чакай, аз имам пълно. Имам пълно. Няма, той ме върна на спауна. Не читвай, бе! Хора, това най-следващото нещо. Аз знам къде трябва. Аз. Чай да ми заради чуквайте. Аз. What the? Какво стана? Защо ме бутна? YouTube join it. Будючо left the game. Wow. Мина. Много. Аре, Аз не правя нещо. Това байче е баня. да. После сме в някаква туалетна. Аз знам къде е честа. Аз съм го много до човек целия. Това е много екстървер, нали? Това беше произволно IP. Измислих си го. Седни се тук. Да скачам ли аз първи? Аз съм босайде. Добре. Аз съм босайде. Човек, забравих само, че... Едно нещо. Кръчетата ли бяха или хиксовите? Значи аз ще казвам. Първо най-вляво. Кръгчето. После вдясно, като минеш два пъти вляво. Аз сега ще ги запомня. Чакай. Дясно, ляво. Добре. Дясно. Ема! Как? Чек, сега да го направя дясно, ляво. Дай, скачай. Първо, дясно, ляво. Добре, чакай, ще го направя. Аз съм... Дясно, ляво. Ляво! Наполовин зърчице! Наполовин зърчице! Мина ли го? Браво! 8 левел, какво е? Това маче туалетната. Мисля, няма да скача. Няма да скача, аз нищо не виждам. Аз нищо не виждам надолу. Ами за Чакай да скачам. това е туалетната. Това е туалетната, мисля. Чакай, не мога да ми заради чанковете додолу. Виждам. И мен, трябва да правим 32 чанка. Да. И мен, трябва да си прави по... Правим само 32 часа. Чека, искам да гледаш просто. Да, аз съм читар. Добре, чека, искам да гледаш про. Оста малко. Давай се. Стъпа, я прием. Без чанкове! Давай се. Чакай, искам да се пробвам пак, Я че не си- бях заради чанковете. И админа ме следи. Аз ли съм? Пак се пробвам аз. Давай. I believe like a fly!
ще играе на 16 чънка. Чакай, генерират чънковете. Не ми генерират ужасно бавно. Добре, давай. Чакай, генерират ми чънковете. Скачай! Цели са право в тебе. Добре, давай. Ама, чекай! Значи мога... Чекай! Минах го. Не, просто хора. Той е катафав. Скача и не знае какво прави го мина. Добре, дай телепортирайте. Чакай да пуснем в водата. Айде, ние сме някакви лайна все едно. Пуснаха на... Вратата! Вратата! Бързо вратата! Вратата! Бързо! Бързо! Ще дадат още... Обаче много яко. Много е. Много е. Ай, минай. Степ бай. О, чакай. Даже не ще генерираш. Оле! Оле-ле! Аз съм знака! Знака ще... Ама... Аз знака, че... Скачам! Знам какво правя, ама умирам. Минах го. Зареждат ми чинковете, изчакай малко. От тук знаеш ли къде трябва да тръгнем? Добре, сега. Ето. Едва вдали е. А не е вдали. Къде? Стой там! Целя в тебе. Добро! Е! О, видях. Добро! Оцелих. Искаш да го Беше леко. Чакай. Ще е болезнено! Значи, те болят теб. Ауч! Искаш да го джумпнем? Ау. Умря ли? Къде е? Добро! Пак. Сега тук Да падна. трябва да оцелим водата. Не. О, оцелих я! Аз умрях. Добре си къде. Да, бях на половин на едно сърце, да не лъжа хора. Да не те лъжа. Не оцелих. Ма ти умря ли? Сериозно. Прими. О, Тъмно ми ще ма караш. нека дай, аз искам да ги мина. Моля те! Директ, да. Ще умря! Знаеш къде съм, човек? Аз съм още пред тия киксата. Сега прими, Окей, защото чакай. се садвам. Чакай. Аз ще ги мина. Така. Само да се го припомня. Дясно, ляво, добре. Това не е толкова трудно, но... Оцелих лавата! Оцелих лавата! И умря! Скачам. Мъничък, аз просто целвам лавата и умря. Лава. Ето! Искам да е само ляво и долу. Знаеш какво пробвай? Дясно, ляво. Но внимавай с тръбите. Ляво. Така, егото.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чик, да. Дрожиш, ма са ни бия. Там. Па, аз да пробвам. Поне аз не съм роля като малко. Не, защо не могат да се викат нормалните хора? Аз му заради това. Защо не могат да се викат нормалните хора, чик? Добре, хора, ще има и втори епизод, защото просто се саднах. И да, очаквайте втори епизод.